Това! Еми тук ме завлече, бе, кой искаш, бе? Дай го клипа, бе! Дай го клипа да видим къде да спокойно, бе! Къде? Майко! Израстение, обитати! Камъните, Браво, браво! Ей! Оп! Браво, браво, мой човек, ама... Оп! Не. Пак. А така ли маска? Ей, крупник! Грес се, ма, бас ми. А? Ето е пак не ето и. Жоро! Трагедия, мила моя. Копчето натисни. Да е върнато, да не ти много рязак мотора. Да е от... Бе? Вече не ми е интересно какво да гледам, прибирам се, видях какво трябва да гледа. Така да си върви всички. Какво ще ми гледам, ще бъде. Аз съм мазери. Не, карат си вапи, караме. Карат Ще гледане от истински че, не го гледам. Карат си копили. Карат си копили. Няма. Да. Дай му газ, бе. Другия път, бе. Другата година. Нарани го. Ай, дай го бонт. Браво, там. На кое, бе? На кое на горницата? Аз стои, че го качих. Да, ама е горе. Ей! Стой, бе! Стой да ти покажем да показно, бе! Моля те, стой, бе! Стой, записвай, копирай движения, стъпки. Да знаеш другия път. Леко диска. Идваш със скорост. Съм казал, че долу неята маса, изчаквам ги да заминат всички. По едно време последно Дидио. Това Дидио замина, пожарната идва отгоре и направо се навира на обръщалото. Няма ред, организация няма. Не, ама... Кажи му да си вземи талонче да чака. Аз се набраха и там, де ти одиш. Един час обръща, аз направо се отдървих като такова. Ти работа да речи. Бърза да мине пред мене вече да заминава ще. Там лошо и аз там чуеш такива камери. Не го мъчи. Давай, не, това отроено.